днеска играем с мой приятел Фиш, който аз ще играя за първи път тази игра и затова ще ви пожаля. И да не забравяйте да лайквате и да се абонирате за канала ми. И сега пожелавам приятно гледане. Так, сега джойнахме в играта в момента като не знам, почнал съм като АФК. Така хора, да знаете, че в играта няма да псуваме, защото знаем, че може да гледат малки деца. Да. На приятеля му може да му подарявам всеки 20 минути някакъв подарък. Но това е чист рандъм. Ще му дам число от 1 до 10 и ако каже, например, 1 мога да подаря митик, ако каже, например, 3 мога да подаря някакъв екзотик. Умуде, знаеш, че без тя... Чакай, как е изпусна да бъдем? Там. Умуде, има една вица, която се казва Try Hard Road. Те малко така смешно, не защо. Ако искате да сте ми приятели, ще ми напиша в коментарите, пише ми името ми на акаунта. Моето? И на моя приятел също ще пише. Йеее! Чакам угащите вече. Ще пръц. И сега? Аз стоя га бия мегалодон и той не, моля ти, не. Май може да идва, не знам. Не мога, умуде отивам да ти хващам подаръка. Да го убия подаръка после. Да хвърлям. Умуде отивам да бия подаръка ти, че да стане добър подарък. Все пак искам да ти направя добър подарък, де. И сега на коя карта да отиваме, аз това се питам, чакай да ще се задава. Аз колко пари имам, 968 коина. Ще да е по-яко. За жалост не може, това е реален живот все пак. Ако беше истина, щехме да сме Тони Старк, милиардер, филантроп, плейбой и да сме най-богатите в вселената. Колкото Мистер Бист, знаете го? Мистер Бист, yes, Рис, Каратис, Мистер Бист, Рис. Да, брат. Знаеш го това. You're phoning me. Come on, you're phoning me. Чакай. И по-подред ли с това нещо? И той ми каже, спри да го пееш тази песен. Умуде, не знам дали субскрайбърите са го чули това нещо. За колата. Да, кола оригинал. Друга и Zero Point. Да, сега. Да сменим въдицата. You're phoning me. Hello, you're phoning me. I'm here. You're phoning me. Мой брат, телефонът ти звъни. Брат, телефонът ти звъни. Телефон ми е в момента на зарядно. You're phoning me. Hello, I'm here. You're phoning me. Money. Нали? Да, брат. Ма човек, брат, къде се намира това място брат? Аз съм под скалите вече, а пак не мога да го намеря, брат. Чувство търся работа. На моя канал списъка ще пише QR код, който може да ми спратите покана за да
За Brawl Stars? Не само по време на лайв стримов, само ние умут, понякога можем да правим лайв стримове през лятната ваканция. Да, точно. И където играем с субскрайбъри Fish. И ние, разбира се, като всички ютубъри можем да ви помагаме, няма да искаме донейшените. Нас просто сте ни важни вие. Така. Само стейкер. 35 брат. Като $35 да им остават така е. Това на кутия. Приждър най-хубава заграна. О, Мути, сега ще хващаме една риба, брат, която ми трябва, за да отворя една врата от семето. Да хвана. Ако Аз сега се мъча да такова нещо, за да мога да отида да хвана една златна пирания, за да отида в едно място. И Мути, напомни ми, като стане 20-та минута, даде. да се. Така продължаваме. Да Нещо, брат. Сега с хора ще продадем нещата, да видим какво бъдеца моя купя. Брат, стой. Да, слушаме. Напомни ми, като стане 20-та минута, за да ти дам подаръка. Добре. Човек, има една много човек, има една готина въдица. И напишете в коментарите да ви кажа. Окей? Добре, хора, напишете в коментарите също, напишете това, което той ви помоли, но напишете в коментарите с какво ви трябва помощ и аз ще пратя на него съобщение, как трябва да се направи, той ще ви го напише в коментарите на някои хора. Той няма да има много време, но ще напише сам на някои въпроси и отговори. Сега хора, аз съм мъча да получа една въдица за 5. Ура! Защо хора, аз съм мъча да получа една въдица за 5 милиона, но това е много трудно да получа. Ти на кой левел си? Аз съм 271. Хора, да гледате с приятелите, може да направим видео с Bloxfruit. Аз съм макс левел в Bloxfruit. Имаме това клуб, който е 20... Не, имам клуб, който е 100 милиона баунтита. Чакай, какво хора? Чакай се проверим инвентар. Брат, някой е пуснал Аурората, брат, сега не мога да хвана заради тях екзотик рибата. Това е екзотик. Муде, чакай, там преди... Къде беше късметлийското място, където хващаш само хубави риби? Чакай само да пия. Ростли бей. Муде, число... Добре, беше да ще да пия. Кажи ми едно число от 1 до 10. Едно. Удари джакпота. Като джакпот е? Екзотик риба. Ще я дам в събота. Ще си казваме първата буква от името. Става ли? Брат, слушай, става ли утре да направим лайв стрим? Аз ще звънна като има админа Билз в Fish, за да можем да го почнем и да ти ловя, брат, по една рибките, брат, като по масло, брат. И после ще почна мисията, която трябва да получа брат във въдица, брат, която много я искам. Защото те въдица на... Това какво е, брат? Хора, знаехте ли един мит? Дракън е, брат! Някой има дракън! Хора, не знам, хора, не знаем дали вие четете... Брат, ти ми напомня едно нещо, да ти кажа какъв сън имах. Значи съним беше такъв, аз играя в Bloxfruit и на пода виждам
последните три мичка. Контрол, Драгън и Кицуне, брат. И аз изимам... Да. Изяждам Драгъна. Пъс събуждам, брат, се осъзнавам, че нищо не стана, брат. Брат, защо игрите ме толкова слаги, бе, брат? Ще лефна и ще реджойна, брат. Виждам там някаква въдица. Умуде, видях една въдица. Нали, ако споделя камера от Viber, ще мога... Умуде? Брат, О, слушай, ще споделя за малко камера от Viber да ти покажа, защото видях тук някаква скрита въдица, брат. Не знам, защото нещо рязко, като се въртах камерата бързо, нещо заблестя. Става ли да ти я покажа? Окей. Хора, искате да видите това, което приятелят ми е показал. Ако искате, вижте. Ма то човек милиони! Не се получи, защото покажа там е на екрана, него е споделен екран, за жалост. Ма човек, те са луди! Няма да им купя въдица, която издържа само 5000 кг за 1,500,000, но има хубав късмет, 400 късмет, брат. Той е тази въдица с... Какви са тия лаго? Ще съветвам да спестяваш 100 000. Не. Дело. Близкото място беше Бай-бай! Да, Росли бей. Брат, но интернета ми! Интернета ми! Не, брат. Аз не виждам Рости Байбо. Брат, интернета ми направи. Брайши. Рости Байбо. Не знам. То, значи, той Roblox ми прави някакви шеги, знаеш какво? О, Омуде, нали знаеш, че ръката ми е 30 см? Не, моята по-голяма от твоята, знам. Знаеш какво стана? Брат, им път имах една голяма дебела пребудена. Как да го слушам? Ще направя Хълк, речи, който брата ма ще съм. Кафяв Хълк, ще съм кафяв Хълк. Искам да мъжа и с някакъв друг сървър. Искам да мъжа брата в друг сървър. Ма брата... Карта е... Росли Байбо. Защото там може да хванеш риби и такива. Омуде, аз... може ли да ме напомниш, сега ден ли сме или сме нощ в играта? Може просто късмета ме е лайнян, брат. Не знам. Аз сега си имам въд с 350 късмет. И аз сега пълнам 120 късмет, но имам една с 165. Тук не взема не всяка просто. Ти малко може би ще препаднеш, като ти го кажам, но имам една много скъпа въйца. Тя е над 10 милиона човек. Да, една... Омуде, тая е въдица, брат, която е по-брал стана. Това е
Братвата на Темида, брат. Реално. Често казвам, искам лъка на Аполон, брат. Той е много добър, най защо? Той има една скрита атака на второто хващане. Той винаги прави един слънчев лъч, който той... Ма човек, защо интернета ми забива на едно място? Не брат. Разбрах, брат, но аз хващам митик след митик. Единицата беше... Муде, Това се вижда много. Муде, мога да ти предложа едно нещо, което може да е добра оферта. Екзотик риба, която е 20 000, или 3 митични риби, които ще направят общо 30 000. Сега... 104 минути за стане 20 минути. Не забравяйте да пишете в коментарите, за да се сетят. Сега, кое избираш? Екзотик рибата, която още не я хванах. За жалост, мегалодон няма го хвана, защото е страш. Братчик, той дава 15, от 15 до 16к. Умут може да потвърди, че преди имах 3 реда от екзотик риби, но ги гивауейнах. Не, това не му го казах, но обаче Умут, аз пък... брат, аз ги гивауейнах тия риби на нубове. И после... Да, ма буквално аз от админа Абюза направих, може да кажа, че направих 10 милиона, но ги изхарчих тия 8 милиона и ми останаха 2. И от този админа Абюза, ако направя 12, ще е хубаво. Муде, сега мога да ти направя едно нещо. Мога да ти дам 4 не, да ти дам 5 митични риби. Една дава 5000. Не знам, не съм сигурен. Ама не знам. На мен ми се дропва той екзотик. Малко ме е сега гадно да не го получи той екзотик, защото много време съм на това. Хванах шарк, ле! Чакай! Блу шарк 117 килограма, 8 килограма, брат. Първата акула, който хванах. Ей, това място е късметлишко. Да. Муде, ще предложа една вече 5 митични риби вместо екзотик. Къкче? Харесвам ти офертата. Добре. Муде, проверя времето, провери времето. Колко минути остават, бе, умен? Колко минути? Тук не пише. 102 минути. О, забравих едно нещо. Трябва да си 15 лева, че мога ти гифтвам. Не. Аз в момента съм на 5 левел. Добре, ти го пази, а не го фърляй. Тогава ще направя тия риби фейворит. Фейворит. Имам един Frozen... Слушай, имам един Jingle Bell Frozen Leviathan, Magma Leviathan и Sparkling Totem, който ми го подари един админ по време на админа Абюза. Той знаеш ли, че този админ го няма в игра, аз така като админ. То Totem, ета фигурка, която ми я подари този админ, знаеш ли, че я няма повече в играта? Само в създаването на играта се появи Totem и айде и го махнаха после. Защото беше твърде силен. И сега, брат, аз имам третия то, който дадоха, брат. Защото админа каза му да дадат 3... Даваха ми релик. Ancient Relic. Сега се връщаме на
Аз съм на Росли Бея също, но обаче съм под земята. Там има един тунел под земята, с който трябва да отидеш с подземна лодка. И аз сега там се старая да хвана тая екзотик риба, за да мога да отворя специалната врата, защото трябва да сложа тая пираня и да сложа тая купучия. Имам 110 стрик, брат. Имам 110 стрик. Хванам 111 риби без грешка. Мода има една въдица, която се казва Try Hard Rod и тя знаеш колко късмет ти дава без никакви енчантове? 900. Това е админ род, брат. И можеш да купиш за 1000 или просто хванеш 99 лева и първо трябва да хванеш 10 риби без да ти излизат от еца бялото, ама с филм си род, т.е. най-първия род в играта. Или да платиш 1 милиард, втората мисия е същата, а пък третата мисия трябва да хванеш мегалодон с първата въдица. Между аз съм хващал с първата въдица мегалодон, не е много трудно. О, супер! Моде, не забравяйте, ако пропуснеш едно Legendary не е много, защото едно там Legendary знаеш на колко тук риби ще се равнява. На минус 1, защото един митик се равнява в Росли Бей, горната му част, се равнява на... Мисля, че има един дръг. Моде ще стане малко ядно, преди имаше един апдейт, където имаше една риба, която имаше минус 110, но тя като продадеш една такава, ще даде 110 хиляди. И това беше най-хубавия апдейт, но... Той... Дай ма! Моде! Дай екзотик риба! Моде, ще се кача горе, да си покажа трите риби, които ми трябват. Ако хвана втората къва, Съпрон да хвана втората къва, тя подаря. Моде, идвам горе да ти я покажа тия риби. Но човек, не мога повярвам, получих я. Аура! Тая джингъл въдица направо ма спаси. Здрасти, бе! Да ти покажа ли трите екзотик риби, които ми трябваха? Да ти покажа ли? Трябва малко да се мърдиш назад. Леле! Много... Виж, ще ти подаря. Тъй, че ще имам по-добра оферта. Сега отивам Giant, пиша тук. Добре. Слушай, не мога да ти ги дам, защото ми трябват. Не мога да ти подаря 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 Giant Seedville. Да ти покажа ли как изглежда? Той така. 5 такива ти подаря. Добре, двамата трябва сме левел 15, но... Ще разсмея, брат. Погледни ми въдицата. Тухла.
и бра, ус. Виж, тази вица струваше 30 милиона. Ей, така коя държа. Паметаш си лапата ми, която е отдясно на кръста? Jingle Bell, motherfucker! Муде, трябва... Не си чула тази музика, ама ще я пратя някой ден. Jingle Bell, дай-ю! Ов бе, аз съм малко глупав, че корабите се спамват там, а се спамват там. Ако искаш, можеш да влезнеш в кораба ми. Знаеш какво, ще продам останалите риби и направих етя. Ще продам от тя трите и 92 хиляди получих. Имам вече 2 милиона 257 хиляди. Моля, знаеш, че Артемида не е набила на такива на читанци, ама не съм сигурен. Не съм сигурен. Чакай се подам рибите. Тая игра добавиха братвата на Артемида. Артемид X е името на твърдицата. Знаеш каква абревиатура? Да. В принцип има въдицата на Хадис, т.е. има Готслиера, който... Здрасти! Харесва ли ти? Ади, чао! Хора, искате ли да ви разсмея? Умуте, искаш да ти кажа как ще на английски? Котката отиде в... Котката скокна в басейна, не може да плува и се отдави. Да cat jumping the pool, после прави бульк и после няма мяу. Прати ти го майче клипчето. Ама не съм сигурен. И сега чум да слагам тия 3 риби. Да може да ги таковам. Да. Има една въйца, която се казва Leviathan Road, която е много готина. И сега чум на това място, за да мога да сложа тия 3 риби, които вече ги имам за щастие. И първата е Магма Левиафан, екзотик, строй 11к, втората е... Умуде, това Giant Stadville струва... Един такъв струва 1000, ама с Jingle Bell мутацията 12. И това е Frozen Leviathan с Jingle Bell мутацията струва 53 000. Човек, най-тъпото е екзотика дава 6637 хиляди и другия дава 11, но с моята мутация на въдицата, която имам сега, дава 53к, който Левиафан не е много такъв готин. Аз сега чувам по-надълбоко. Добра, тя бягла. 105 килограма. И ще имаме втора част. Може би ще пуснем първа и втора част наведнъж. Не, утре ще правим лайва, защото трябва на бюза. Така, утре ще има лайв в YouTube и не го изпускайте, за да гледате, защото ще стане много яко. И ще има много шеги и много смях. Да.
много неща към админите, защото админите са много добри в тази игра и като ги помолиш нещо да ти дадат, те ще ти го дадат, но при едно условие трябва да направиш някакъв челендж, но те не винаги ще ти виждат меседжите, т.е. каквото пишеш в чата.